Ивайло Вълчев, заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Здравейте, господин Вълчев. Добре дошли в нашето студио. Горещо беше вчера в пленарната зала. Вие обаче си тръгнахте от нея. Защо? Напуснахме пленарната зала, след нас се напуснаха БСП и Възраждане по една проста причина. Установихме, и то не беше трудно да се установи, че ръководствата на комисиите вече са договорени и разпределени при това по начин, който ние не намираме за правилен. Както отбеляза вчера от трибуната господин Тошко Йорданов, ние вече, участвайки веднъж в едно управление, сме правили тази грешка да не допуснем останалите парламентарни партии до ръководствата на комисиите, което не доведе до нищо хубаво. Ние имахме възможност, може би, да вземем ръководството на една комисия, което е логично. Ние сме най-малката парламентарна група, но това не звучи логично за групи като Възраждане, като БСП. Според мен, разпределението на ръководството на комисиите би трябвало да се случва един пропорционален принцип, а не ние вземаме всичко най-важно. Ето ви на вас една комисийка, на вас една, бъдете доволни. Коя комисийка искаха да ви дадат на вас? Предполагаме, имало такива разговори по отношение на... Мисля, че не се стигна дори до такива разговори, но така или иначе нямаше да бъде някоя от комисиите, които играят основна роля в законотворчеството. Когато си говорихте с партиите, които имат мнозинството, ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, те обясниха ли ви защо искат да имат мнозинство на председателски места? Не. Няма, никой не дава такива обяснения, но то обяснението е идва от въздуха. Вие може би го разбирате, защото сам припомнихте, че миналата година, когато Има такъв народ, беше най-голямата парламентарна група. Не тогава... най-голямата. Втората беше тогава, че искате да... опозицията да няма толкова водеща роля. Сега една година по-късно да, но тогава беше друга обстановката. Сега вече имаме едно работещо правителство и сега забелязваме разпределението в коалицията ППДБ, ГЕРБ, СДС, Гергьовден. Го виждаме последния начин. В Министерския съвет са се разположили, така да кажем, като на фронта главните сили на ППДБ, а в парламента очевидно ще се случва това, което смята да диктува ГЕРБ. И тогава въпросът е, опозицията абдикира ли, като просто си тръгва и казва, оставяме ви? Не, това не е абдикация, защото ние участваме в работата на всички комисии. Не е абдикация, това беше знак, който трябва да привлече вниманието. Но при така създалото се мнозинство в залата ППДБ, ГЕРБ, СДС и вече с подкрепата на ДПС, очевидно е, че те имат достатъчно много хора вътре в залата, за да гласуват това, което сметнат за нужно. Това, което можем да правим ние, е да се борим за нещата, които смятаме за правилни и да даваме видими знаци за нещата, които смятаме, че не бива да се случват. Добре, ще се борите ли за регулаторите? Предстоят важни избори. Вчера също имаше гласувания в пленарната зала в тази посока. Дайте да изясним, какво ще е поведението на Има такъв народ при избора на нов управител на БНБ? Днес в бюджетна комисия се изслушват тримата кандидати. Ами първо, колегата в бюджетната комисия ще изслуша. Ние почваме си съставяме някакво мнение, но мнението ни не се различава много от това при избора на председателите на комисии вчера. Имаме, така да се каже, обоснованото усещане, че нещата вече са договорени. Че ще бъде избран кандидатът на ГЕРБ Димитър Радев. Най-вероятно договорките са постигнати. Ще бъде избран кандидата, ще бъдат избрани за подуправители тези, които вчера в залата предположихме, че ще бъдат избрани. Така че не мисля, че тук ще има някакъв дебат, който би могъл да промени нещо. И в прилипсата на дебат, вие ще гласувате против кандидатите? Най-вероятно. И за Сметната палата, и за БНБ? Най-вероятно. А тогава, тъй като вчера това с подуправителите е интересен нюанс, до сега гуверньорът си назначаваше своите заместници. Вчера бяха приети други правила. Да се избират от Народното събрание. Вие имате ли възможност, например, да си предложите също свой човек за подуправител? Възможност за предлагане със сигурност има, но ако бъдем практични, ще забележим, че възможност за избиране няма, защото очевидно при това мнозинство в залата договорките вече са направени.
И как ще я карате тогава от тук нататък в следващия хоризонт на това народно събрание, щом смятате, че всичко е обречено и имам мнозинство, което не се съобразява с вас? Ами, знаете ли, в това мнозинство, което като цяло действа единно и взема някакви общо коалиционни или партийни решения, аз забелязвам, че в него има разумни хора, които не са много склонни да се поддават на тази обща партийна политика и се опитват да действат разумно. Аз мисля, че все пак опозицията и за това е в залата. Най-малкото, ако не може да прокара някакво решение, да говори достатъчно силно и да показва на всички останали и вътре и вън от залата какво се случва. Вие имате това право, освен ако не си тръгнете от пленарната зала. Имаме дори и това задължение. В крайна сметка, никой няма, а може би само мнозинството би имало полза от една тихичка опозиция, която е приела априори, че нищо няма да може да направи, просто ще си мълчи и ще чака всичко да свърши. Добре, господин Вълчев, какво правим с бюджета? Има такъв народ гласува против на първо четене. Сега ще имате ли свои предложения между първо и второ Разбира четене? Разбира се, че ще имаме свои предложения. За бюджета преди около две седмици, когато още се говореше за бюджета в по-далечен план, когато ще дойде, господин Асен Василев направи една забележка към нашата група. Той тогава каза, ако правилно си спомням, аз не ви уча как да пишете песни, вие не ме учете как да правя бюджет. Но аз бих искал да го репликирам сега с задна дата, че ако аз напиша тъпа песен, това ще си остане само единствено за моя сметка. Докато ако той напиша тъп бюджет, ако аз напиша тъпа песен, това няма да доведе до фалирането на държавни дружества, няма да доведе в един момент до това хора да излязат на площадите и да питат къде са ни парите, докато един бюджет би могъл да напред. Използвам вашите думи, тъп ли му е бюджетът на Асен Василев? Бюджетът е, аз не съм финансист, затова мога да си позволя да говоря с метафори. Бюджетът е така силно пожелателен и авантюристичен. Ние ще направим нашите предложения, защото виждаме в него все пак някакви възможности от едни пера да бъдат пренасочени пари в други. Виждаме такова непропорционално разпределение. Биха могли да отидат пари към здравеопазването, към културата. Но като цяло с тази фикс идея за постигането на този 3% дефицит и с начините, по които това трябва да се случи, аз не мога да разбера как залагаш параметри, които митниците трябва да изпълнят, нещо, което те не са предприятия, което да печата пари. Нали? Те са някакъв орган, който контролира някакъв поток и някакъв процес, но ти как им залагаш, че вие трябва да донесете толкова и толкова милиарда? Кратък отговор по тема, която чухме вчера в нашото студио, намерението на ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС да изпратим 100 бойни машини. Да. Ще подкрепите ли такава идея в пленарната зала? Това е проект на решение, т.е. общо решение. Още не сме разсъждавали на тази тема. По принцип ние подкрепяме помощта. Сега тук идва тънкият момент, че дали това са нещата, от които се нуждае наистина Украина. А ние какво друго можем да им дадем? Там е работата, че когато обещаваш, трябва да знаеш какво можеш да дадеш и с какво оставаш ти на разположение. Защото нашето мнение е, че помощта си е помощ. Ние имаме задължения, които сме поели. Първо, че имаме обща политика с НАТО. Второ, че имаме задължения поети към... Не задължения, но обещания направени към Украина. Но в крайна сметка, първата ни грижа трябва да е българската национална сигурност. И не би трябвало да дадем нищо, което ще застраши... Липсата на което ще застраши българската национална сигурност. И последен въпрос. Ще имате ли кандидат за кмет на София? Каква е посоката за местните избори? Посоката за местните избори е, че нашите организации по места имат огромна автономия да вземат своите решения. В момента текат техните проучвания, техните разговори. На много места, почти навсякъде ще имаме листи, разбира се, на много места ще издигнем и свои кандидати за кметове. В конкретика още е рано да говорим, тъй като в момента текат тези вътрешнопартийни определения, но мисля, че до няколко седмици вече ще може да говорим с конкретика и с имена. И възможно да имате човек за София. Аз мисля, че във всеки от големите градове имаме тази възможност и на базата на... Познато име ли е това, което се обсъжда? О,
това, което се обсъжда в момента, имаме три софийски организации, във всяка от тях текат обсъждания, в момента в който те излязат с някакво общо решение, ще знаем дали името е познато или непознато. Добре, благодаря ви за този разговор. Сега е...